филмови. Да, много набързо ме кръстиха българската Кари Брачъл. Това също пише един блог, който сега беше издаден като книга, Urban Jungle, и в него говоря за секс, любов и всичко това в софийски условия. И именно по тази причина... Да кажем, че повод за нашия разговор е това, че текстове, написани в блог, излизат като книга. А защо пък Urban Jungle? Защото това е нещо като дисекция и изследване на модерния градски живот с всичките му хищници и малки сладки жертви в човешки вид, но така в условията на една градска джунгла. Една градска джунгла, видяна от 22 годишно момиче, нали е така? На толкова. Да, блогът го пише от 19-та си година, така че в продължение на 3 години проследявам тези неща. Кое ви изкуши да пишете по този начин? Започнах този блог като един мой дневник, който споделя своите вълнения на тема отношенията между мъжът и жената, това как да създадеш връзка в условията на един много модерен градски живот в поле. Това се превърна в... Тъста втора да бъде всичко законно за цена, която плаща цялото общество. Някакви срокове дадени ли герб? За истинските фенове има само една игра. Фен ли си? Спечели уникално изживяване с виза на FIFA световното по футбол. Покажи червен картон на парите в брой и прави покупки с твоята карта Виза. Всеки ден от 1 март до 30 април има шанс да спечелиш 10 награди по 100 лева. И голямата награда – екскурзия до Южна Африка, посещение на матч от FIFA световното първенство по футбол с обиколка на стадиона преди матча. Виза ти дава още един шанс да спечелиш. Освен от голямата Виза игра, можеш да получиш футболни награди и от ефира на радио Enjoy. Регистрирай транзакцията с твоята карта Виза на enjoybg.com и стискай палци, защото можеш да спечелиш оригинални продукти на FIFA, футболна топка или талисман за гуми, или Виза карта подарък с 100 лева. И голямата награда отново е екскурзия до Южна Африка, посещение на матч от FIFA, световното първенство по футбол с обиколка на стадиона преди матча. Печели с Виза, защото за истински... Училища на Великобритания. Мария Трионджиева и Стив Проданов ще изпълнят произведения на Андрей Стоянов.